Добър ден! Изненадите и предизвикателствата за Европейския съюз, свързани с инициативите на президента Макрон, не престават. По информация от различни източници и в Русия, и в Европейския съюз, става ясно, че новата инициатива на президента Макрон е да предложи на Албания и Македония да се откажат от пълноправното членство в Европейския съюз срещу квазичленство, в което получават обещания за финансова помощ, за митнически улеснения, изобщо за всички онези права и свободи, без правото да, разбира се, на пълноправното членство, да участва в вземанията на решения и да могат да бъдат част от поредните членки на Европейския съюз. Нещо подобно на това, което Франция предложи на Турция, която води преговори от повече от 50 години. Това не би трябвало да изненадва, но да видим по-големия контекст. Последно време президента Макрон е изключително активен в външно-политическо отношение. Той се ангажира с инициативи, които са грант по мащаба на голяма Франция. Опита се да посредничи между Иран и САЩ в урегулиране на конфликта около възобновяването на работата на ядрените централи, включително опитите около тях. Започна една грант инициатива с стратегическо отваряне към Русия, в което смисъл на това, което той предлага, че се свежда до това, че Русия е прекалено важна за Европейския съюз, за да продължи този тип отношения, трябва да се махнат санкциите и да се върнем към нормализация. Веднага след това реши да активира и минските споразумения или преговорите в нормандския формат, които трябваше да замразят конфликта в Източна Европа, като оставят Крим на Русия. Тоест, като приключат темата Русия. В същото време той също направи доста интересни инициативи във връзка с предложенията в рамките на Европейския съюз за регулиране на ситуацията в Сирия, включително и лични такива по отношение на участието на Франция в тези процеси. Но това, което той прави с подмяната на членството на Албания и Македония от пълноправно членство в квазичленство, е действително нещо доста значимо. Защо? Защото Западните Балкани са действително много уязвимо място, както на Европейския съюз, така и НАТО. Това, което се случи тези дни с прелитането над България и доставката в Сърбия на зенитно-ракетния комплекс С-400, който покрива почти цялата територия на Западните Балкани, включително части от България, Румъния, т.е. страни членки на НАТО и в зависимост от разположението и в Гърция, не може да не тревожи още повече, че този сигнал, който се изпраща на този етап, предполага, че следващата среща, за която и господин Борисов каза на Европейския съвет, което ще се разглежда въпросите на разширяването в ранната пролет, тя също е обречена, т.е. няма никакъв смисъл. Това обаче води до отваряне на огромни ниши, които могат да бъдат експлоатирани от Русия, Китай и Турция. При това страни, които все повече и по-ясно координират своята външна политика. Каква част от тази политика и опасности господин Макрон не разбира. Все едно не разбира, че, както казах, разполагането на тези комплекси и милитаризацията на Сърбия ще води до милитаризация на Западните Балкани, защото Сърбия се намира и граничи с три страни членки на НАТО, вече четири, т.е. тя ще се брани от НАТО, или ще напада, или Сърбия също ще мине по
пътя на непълноправното членство или на квази членството, защото няма логика на Сърбия да предлагате пълно членство, на Албания и Македония да не предлагате. Ако го правите, то тогава имате някакви други мисли. Тоест, третирате различните страни от Западните Балкани в рамките на класическата политика на баланс на силите от едно време, в което Франция е играла една от ролите, но съвършено извън общоевропейския контекст, изобщо контекст в името на който беше създаден Европейски съюз. Изобщо има много, много въпросителни към френската политика и е добре, господин Макрон, да бъде по-кооперативен и да изяснява тези аспекти на своите инициативи, защото съм сигурен, че те се водят от добри намерения. В тях има вероятно някаква логика, която не всички могат бързо да разберат и да още по-малко да споделят. Но при всички положения, щетите от подобна неяснота и несигурност в тази политика могат да бъдат дългосрочни и дълготрайни. Затова да следим инициативите на Франция и няма смисъл да приветстваме всичко, без да изказваме нашата загриженост, включително и би било добре и българското правителство да прави това публично. Благодаря.